Добре. Колко късно отивах пак на горе на сбора, гайдата. Кой през нощта прибира балици на стадион? Пък тия не са прибрани. Житото стана. Яко жито. То сега жътва да го е. Златен клас. Уи. Мак. Е, това символ на комунистите. Мак. Защото мака е степа време на жътва. Демек, мака е символ на подробност. Това е тесно лист и жволек, дето стреляхме с него. Аз малко съм са по-напил. Не знам колко си откъм. Остава веса. Защото щял да го си комбайн. Защото нещо не мисля да живееш. На 62 години ли е било? Как на 62 години? А! Дъртя беше на 66. Така честно, единия се уби от работа, другия се уби убиен. И каква е разликата и приликата? Приликата е, че хората се убиват по различни методи. Аз това съм ви го писал във Фейсбука, писал. Его вес, защото е увесен. Весени ядки. Добре. Ще си улющиш увеса. Ама трябва да си купиш валяк да го мачка. Ето и дителинка. Това е едно интересно работа се вижда от тези нашето село. Сутрин. Бая това, то пън един път така се наръсих с Тойотата. Нещо ударил долу. От Ефлогия няма да вземат тази ръжда от тук. Ега, лад си вземете ръждите, че направо ги продам на вторични жави и папгаза и тук да не е ви склад. Б
бизнесмени. С дядо ми Кирил ходихме с един квадратен такова някакво цинкови ламарини, не знам си какво правим такива бали. Пускаш и ни се зали, тези два се зала. Муваш се едно с вилата и почваш да тъпчеш отгоре. И после връзваш, стягаш такова и бала. И се праш на балервачка. Балировачка. Иначе на село за по-кратко викат балервачка. Ако нещо не ви е интересен клипа, може да го спрете да лава. Ма се снимам моите глупости тук. И тралала. И да ви кажа една тайна за вишните и за черешите. Е, там са черешите. Те имат черви, ако почнеш да ги заглеждаш. Иначе, като ги ядеш направо така късо ще ядеш, няма черви. Краско, нашия, като беше жив и вика, това да знаеш, вика, че от нас. Та... то знак. Май то. Тук нещо лющо прилича на теле. А па то било само като цигара. Минути за реклама. Ево, нашата главна. Прикол. Много гранолки не искаш. Не ти си много нервен. Невронка. Е, тук е историята, да я питам и така, да я за боксове чувал, да я връзвах и он и да си мислиш, че са беса. Тя като беше жив, големи филми, ма като починава ще по-големи филми. И един ден го сънувам и той ми вика, е, смей се, вика, е, не знам, правец. Аз кот му влях, вика, направих, вика, и оттам нататък, вика, са правец и се смей, запали мотора и замина на някъде, си прави. Кот си иска. Винаги си прав, кот си иска. Тая кабина ми бактиса от нея. Който иска, дойде да дава някакви пари тук или откарам на вторични и това. И тия мамули, какво сране ги чака направо. Направо, още сега отивам. Ето едната влюбена двойка. Гладни. Какво е глад? Мори добитък. Какво става? Ще падна на теб. О, ми аз чакай да се намерих нещо ядене. Гладни животни.
Сидя са в такива малки, че не знаят и пис-пис още. Ей, нинджи! Глъбовица си, глъбови тази да са такива дребни. Обичаш ли? Да, дай на децата да ядат.